Айде, чао ви тогава, ало. Къде? Какво гледаш, бе, цървул? Минахме ви. Ало, хабибита. Я другите хабибитата. Нема. Тия са по-добри от нас. Тук е Мона Лиза. На Мона Лиза баба й. И тя е фараонка, брато, гледай ги. Че е тук това? Онаапа от Париж. Ай, стига си. Знамето. То си мисли, че е осена, ама не е осена. Това е Нилът. Дет се казва. Да, Нилът пълен с крокодили. Ето е, Мона Лиза, къде е? Бури! Що буриш толкова? Ало! Неудържима е нашата шхуна Колумба. Още малко и стигаме. Ако видим и тия крокодили къде са, ще е много добре. Сигурно ще дадат по една въдица да ловиме и крокодили тук. Да. Ги храмовете там отсреща. Значи наближаваме. Тук храмовете на фараоните. Фараони за милиони. Да.